Парламентарни избори 2014. Вие сте с предизборното студио на Радио Русе. Мой гост е доктор Андриан Райков, кандидат за народен представител от политическа партия ГЕРБ. Здравейте! Здравейте! Доктор Райков, вие сте познат на русенци като заместник областен управител и като специалист в ветеринарно-медицинската дейност. Това въпросът ми към вас е за предизвикателствата пред развитието на животновъдството в Русенска област. Първо бих искал да кажа добър ден на вашите слушатели. Благодаря за поканата, че имам възможност да участвам в това студио. Действително животновъдството е един от значимите отрасли от сектор земеделие за Русенска област. Това се обуславя от факта, че на територията на областта животновъдството е представено основно от свиневъдство, говедовъдство, птицевъдство и овцевъдство. В последните няколко години интензивно се развива и пчеларство. Един от основните проблеми в отрасъла животновъдство, това е проблема с намаляване на броя на животните и то основно броя на едрите преживни животни на територията не само на Русенска област, но и на цялата страна. Тази тенденция се наблюдава до 2010 година включително, като показателен за това е резултат, че намалява количество на суровото добито мляко от една страна и естествено на добитото месо от едри преживни животни. Това рефлектира съответно и върху намаляване на производството на млечни продукти и на различни местни продукти от телешко месо. За развитието на животновъдството в Русенска област от съществено значение са средствата от Европейския съюз. Така както през периода 2010-2013 година тези средства се превърнаха в основния инвестиционен ресурс на държавата и региона, така и за програмния период 2014-2020 година България има на разположение 32 милиарда лева, които при добро управление могат да се превърнат в един от моторите на растежа на сектор земеделие. За това обаче е необходимо възстановяване на доверието на европейските институции, незабавен старт на мерките по програмите от новия програмен период 2014-2020 година, опростяване на процесите и правилата, изцяло електронен документооборот за управление на еврофондовите и проектите. Развитието на сектор земеделие се определя от обща селскостопанска политика, както и от националната структура и специфика на земеделските стопанства. България предприе редица реформи, които регулират по нов начин пазарните взаимоотношения в сектор земеделие. Тези реформи доведоха до постоянен ръст в основните икономически показатели в аграрния сектор, като брутната добавена стойност на отрасъл от 2,26 милиарда лева за 2007 година нараства ежегодно и в края на 2013 година да минава 3,77 милиарда лева. Тези резултати ни дават основание да продължим своята политика на подкрепа развитието на конкурентно способни, пазарно ориентирани земеделски стопанства, както и приоритизиране и стимулиране от интензивните отрасли в сектор земеделие и животновъдството. Какво предлага ГЕРБ за следващите 4 години? Основните характеристики за развитието на сектор земеделие, които политическа партия ГЕРБ предлага след 4 години, са повишаване на доходите на земеделските производители, включително в отрасъл животновъдство, справедливо подпомагане на отделните отрасли чрез балансиране на държавна подкрепа на всички отрасли в аграрния сектор, електронно обслужване на земеделски производители, развитие на човешки ресурси в земеделието чрез подкрепа при наемане на сезонни работници в животновъдството, които са временно или постоянно безработни, внедряване на нови технологии, иновации и системи за управление, гарантиране качеството и безопасност на храните чрез оптимизиране на административните режими, биологично земеделие и опазване на природните ресурси. За да се реализират приоритетите, заложени в програмата сектор земеделие и животновъдство на политическа партия ГЕРБ, призовавам всички граждани на град Русе и на област Русе на 5 октомври да гласуват номер 9 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Парламентарни избори 2014.